Уважаеми гости от град Болград и село Криничное, Украйна, уважаеми господин кмет на община Каспичан, уважаеми колеги общински съветници, уважаеми кметове по населените места, уважаеми гости, съграждани. В залата има нужния брой 13 общински съветника. Откривам 13-то тържествено заседание на Общински съвет Каспичан. Сега моля всички присъстващи да станат за химна на Република България. Идва ред на дневния ред. Предлагам да гласуваме проекта за дневен ред. Първо, тържествено слово на председателя на Общински съвет Каспичан. Второ, приветствие от кмета на община Каспичан. И трета точка, приветствие от официални гости. Който е за при така направения предложен дневен ред, моля да гласува. С 13 гласа за, дневният ред е приет. Днес е паметен ден за всички жители на град Каспичан. Преди 60 години тук в землището на село Каспичан започна строежа на първата ЖП линия в България. Място, което и до днес е символ на новото време, на модернизацията и човешкия прогрес. За кратко време Каспичан се превръща във възлова гара, расте и населеното място. Заселват се нови хора и от 1964 година селището е обявено за град. Преди 60 години с указ номер 546 от 11 септември Четвъртото народно събрание на Народна република България в 8-та юбилейна сесия приема закон за обявяването на села и селища за градове от градски тип. 60 години град Каспичан не е просто дата, а повод да се направим равносметка.
Ден, в който аз и членовете на Общинския съвет, кметът на община Каспичан и общинската администрация се обръщаме назад в опит да направим оценка на усилията, които полагаме, повод да се замислим къде живеем, където всеки камък има история. Каспичан заема своето особено запазено място не само сред градовете на областта, но и сред градовете в националната култура на България. Освен да си припомним историята, днешният ден е най-вече повод да отдадем заслуженото признание и благодарност на всички, които са работили за успешното развитие на града и които са допринесли за развитието на традициите, бит, култура и всички, които живеят в нашия град, които са част от настоящето и бъдещето на Каспичан. Уважаеми съграждани, обръщайки се към вас, аз отправям своята искрена благодарност за будната гражданска съвест, добросъвестния ви труд, за помощта, търпението и разбирането, за многократното доказване на вашата любов към родния край. Благодаря ви. Днес живеем в нелеко време. Съпътства ни тежка криза, изпитание, през което трябва да минем с достоинство. Нужни са ни повече толерантност, уважение и да работим в името на гражданите. Убеден съм, че сред нас няма човек, който да не желае доброто на община Каспичан. Българските общини са изправени днес пред много трудности и предизвикателства. Силата на местното самоуправление се корени в близостта и неразривната връзка с гражданите. Повишаването качеството на живота на жителите на общината е смисъла и съдържанието на цялостната ни дейност. Уважаеми господин кмет, след страниците на днешния летопис ще остане и вашето име. Нека стремежът към нови икономически и културни достижения да бъде верен ориентир в общите ни усилия за добруването на града и общината. А всеки нов успех е повод за гордост и европейско самочувствие. На вас и вашия екип желая мъдрост, воля и вдъхновение. Уважаеми колеги, Общински съвет е арена на политическо противоборство, място за сблъсък на позиции и мнения. Надявам се да продължим да работим за просперитета на нашия град и община. Надявам се, както и досега, консенсусът между политическите сили да бъде отправна точка при вземане на важни решения както за град Каспичан, така и за общината като цяло. Вярвам, че в името на доброто на гражданите, партийните и личностните различия ще продължат да отсъстват предразумните и доволни решения. Днес повече от всякога ни е нужно разбирателство, доверие и консенсус. Местното самоуправление трябва да внушава уважение. Честит празник на всички! Поздравителни адреси са получени от областния управител на област Шумен, от кмета на община Шумен, председателя на Общински съвет Шумен, кмета на община Нови пазар, председателя на Общински съвет Нови пазар, Народно читалище Христо Ботев Нови пазар и от НСОРБ. А сега давам думата на кмета на община Каспичан за приветствие. Благодаря, господин Тодоров.
Уважаема официална делегация от град Болград, Украйна, уважаема официална делегация на село Кринично, Украйна, уважаеми господин председател на Общински съвет Каспичан, уважаеми общински съветници, уважаеми дами и господа, кметове по населени места на община Каспичан, уважаеми гости, уважаеми съграждани. За мен е чест и удоволствие да ви поздравя по повод 60 години град Каспичан. Преди 60 години с указ 546, обнародван Държавен вестник, брой 73, от 15 септември 1964 година, приема статута на град. От тази дата започва нова ера в развитието на селище, което по-късно се превръща в общински център. 60 години град Каспичан. Ден, който е повод да си направим равносметка, да отдадем заслужено признание и благодарност на всички, които са работили за успешно развитие на града и общината. Нашия град и община имат голям потенциал за създаване на още по-добри условия за живеене, за привличане на нови инвестиции, за развитие на икономиката, туризма, спорта и културата. Уважаеми господин председател, уважаеми общински съветници, днес повече от всякога е необходимо всички да запазим широкото мислене и намерим баланс между политическите пристрастия, гражданска позиция и морал, защото аз съм убеден, че ако се обединим около ясна визия за развитието на града и общината, с ясни приоритети, с силна законодателна инициатива и смели решения, с силна местна изпълнителна власт, с по-голяма ангажираност на гражданите, с привличане на млади енергични хора, ние сме в състояние да направим нашия град още по-добро място за живеене в името на нашите родители и заради бъдещето на нашите деца. Уважаеми кметове по населени места, бих искал да изкажа своята благодарност за приноса на всички вас за развитието на града и общината, защото с общи усилия, труд и постоянство ще успеем. Във всеки един момент ние трябва да чуваме гласа на хората и проблемите им и да носим лична отговорност за делата си. Уважаеми колеги, изказвам своята благодарност и на служителите от общинска администрация, на всички общински институции, детски градини, училища, центрове, читалища, с които вървим в посока развитие на община Каспичан. Моето желание е с труд и постоянство да работим за едно добро настояще и налеем основите на по-добро бъдеще. Това е нашия дълг в името на хората, които са най-голямото богатство на нашия град. Уважаеми съграждани, лично от мое име ви поздравявам, сърдечни поздрави по повод на 60 години юбилей град Каспичан. Адмирации за всички представители на бизнеса, избрали риска да инвестират, да откриват работни места и да се развиват в нашата община. Благодаря на всички, които допринасят за развитието и просперитета на нашия град. Уважаеми съграждани, уважаеми гости, уважаеми колеги, желая ви здраве, успехи във всяко едно начинание и нека да се гордеем, че живеем в този град. Честит празник! Сега давам думата на Иван Великов да изложи поздравителен адрес от кмета на село Кринично. Заповядайте, господин Великов. Или там на микрофон. Добър вечер, уважаеми кмет, господин Ценков и Тодор. Аз помня този ден, когато беше на Каспичан 50 години. И аз бях поканен. Преди това съм идвал у вас. Да, и първото посетих село Каспичан. И ние там намерихме документи с Аспарух, Арангелов, той беше кмет тогава. Де сме изселени 200 години назад в Бесарабия, в българските, дето имаше аз български села, и ние сме от тази местност, от няколко села сме. Тук ние направихме, поприказвахме, аз ги поканих в нашето село, правихме 200 години на 13-та година, а пък 14-та година
т.е. 50 години назад, 10 години назад, аз додах тук и ни направих споразумение. Вие, наверно, помните. Искам да кажа за това време, за 10 години минува се бърже, скоро, да, и не е пораснало, другият е поостарява, но все на връзките останала. Това е много приятно, потому что корените са нашите от тук. Ние там, който е бил у нас, ние съхранихме езика, съхранихме културата, развиваваме я даже. Наши деца учат български език в училищата. Тоест, не се чувстваме, че ние не сме българи и нямаме връзки с нашата природна България. И днеска ми е приятно, дет съм поканят. Много в тази работа сыгра Борислав Йорданов, защото ние сме стари приятели с него. Аз мисля, че той направи много, аз не иска да бъда, но и на вас съм благодарен, че ни поканихте. Мисля, че подир нас ще продължат, тези връзки ще останат с дружба, защото дружбата най-голямо е на света. Искам един поздравителен адрес, поздравително писмо да передам от нашия кмет. Той не може да дойде в связи с тези събития, които трябва да ги знаете, какво става на Украината. Той още е млад и не може да дойде. Зато и аз днеска ще ви зачета този поздравителен поздрав на український язик. Шановна община Каспичан, прийміть найщиріше вітання з нагоди святкування 60-річниці вашого міста Каспичан. Це свято об'єднує усіх, кому дорого місто, його вулиці, будівлі, сквери, парки і храми. Нехай усіх мешканців общини завжди об'єднує любов і найбайдужність до рідного міста, адже саме спільними зусиллями кожного дня, кожного року воно буде становитися кращим і красивішим. Від щирого серця вітаю всіх мешканців з Днем міста, від усієї душі зичу місту динамічного розвитку і процвітання. Усім мешканцям общини бажаю міцного здоров'я, любові, достатку, сімейного тепла, щасливої долі і Божого благословення. Нехай кожній домівці планують мир і спокій, збуваються всі заповітні мрії та сподівання. Хай ваше місто завжди розвивається, а серед його жителів планують спільна злагода, взаємна повага та щира довіра. Краничинський сільський голова Степан Великов. Той мой родственник. Да знаете куда. Все правильно. Чтобы занесли зелен твар в село. Благодарим за приветствията на Иван Великов. А сега давам думата на всички вас, колеги общински съветници, кметове, официални гости. Някой, ако иска да направи приветствие. Заповядайте. Наши гости от Болград, Україна. Доброго дня, шановні друзі. Доброго дня, будь ласка. Господин Златин Ценков. Ценков, Общинский совет, депутати Общинського совета. Сьогодні ми разом десь у місті Каспичан з привітанням від мешканців міста Болград, Болградської територіальної громади, від міського голови вам з нагоди 60 років Дня міста Каспичан. Вибачте, далі з текстом. Уважаемый господин Златин Ценков, уважаемые жители и гости общины Каспичан, дорогие друзья, примите самые сердечные, искренние поздравления по случаю юбилея города Каспичан от делегации города-побратима Болград. Уважаемый господин Ценков, уважаемые жители и гости на община Каспичан, скъпи приятели, от името на делегацията на побратимения град Болград, от името на жителите на град Болград
Примете нашите най-сърдечни поздрави и искрени поздрави по повод годишнината на град Каспичан. По историческим меркам город Каспичан очень молод. 60 лет. Городу Болград в этом году исполнилось 203 года. Но между нашими городами очень много общего. Много млад, навърши 60 години. Град Болград, за сравнение, тази година навършва 203 години. Но колкото и да са различни, нашите градове имат много общо. Город Болград основан в 1821 году болгарами-переселенцами с Балкан, бежавшими от османского ига и в буджакских степях, они обрели новую родину. Град Болград е основан през 1821 година от български преселенци от България, от Балканите, избягали от османското иго. Свою историческую биографию Болград начинал также железнодорожной станции, которую впоследствии переименовали в станцию Табаки. Болград също започва своята историческа биография железопътна гара, която по-късно е преименувана на гара Табаки. Непосильным трудом, с Божьей помощью, при поддержке и неустанном покровительстве основателя города генерала Ивана Никитича Инзова, колонисты, сохраняя свою самобытность, культуру, традиции, наследие, воспитанными дедами и прадедами, строили дома, школы, больницы, обустраивали свой быт, возводили храмы. Суть бессарабского болгарского характера – упорство, трудолюбие, целеустремленность и безмерная любовь к земле. С непосилен труд, с Божията помощ, подкрепа и под неуморното покровителство на основателя на града Болград генерал Иван Никитич Инзов, колонистите, съхранявайки своята самобитна култура, традиции, наследство, възпитани от техните деди и прадеди, строят къщи, училища, болници, оборудват своя бит, издигват храмове. Същността на българския бесарабски характер в упорството, трудолюбието, решителността и безмерна любов към земята си. Сегодня Болград, как и вся Украина, переживает очень сложный период военного конфликта с Россией. Война, которая длится уже 3-й год, принесла народу много горя, унесла жизни молодых ребят, наших земляков. Многие молодые семьи покинули страну. Днес Болград, както и цяла Украина, преживява много труден период на военен конфликт с Русия. Войната, която продължава вече 3 години, съсипва живота на много хора, носи мъка, отнема живота на много млади хора, на наши сънародници. Много млади семейства напуснали страната, за да запазят живота на децата си. Сегодня мы очень благодарны и признательны нашим болгарским друзьям за оказанную помощь. При поддержке болгарской стороны нам удалось организовать выезд людей из зон боевых действий через наш приграничный город. В города Болгарии София, Варна, Лович, Ямбол было вывезено более 200 человек с обеспечением для них мест размещения, проживания и питания. Днес сме много благодарни и признателни на нашите български приятели, на вас, наши сънародници, протегнали ръка за помощ на Украина. С подкрепата на българската страна успяхме да организираме заминаването на хора от зона на бойни действия през граничния ни град до градовете на България София, Ловеч, Варна, Ямбол. Изкарани са над 200 души и са осигурени места за тяхното настаняване, проживяване и храна. Мы ценим и дорожим дружеским отношением с нашими болгарскими друзьями. Отрадно отметить, что в эти сентябрьские дни, 20 сентября,
исполняется 10 лет со дня подписания с городом Каспичан договора о сотрудничестве и побратимстве между общиной Каспичан и Болградским городским советом. Продължаваме все така да ценим и да държим на приятелство с вас. Приятно ни е да отбележим, че в тези септемврийски дни, на 20 септември, се навършват 10 години от подписанието на споразумението за сътрудничество и побратимяване между община Каспичан и Болградския съвет градски. През 10 години За эти 10 лет дружбы городов Каспичан и Болград было немало добрых и памятных событий. През тези 10 години приятелство между градовете Каспичан и Болград се състояха много добри и паметни събития. В апреле 2015 года украинская сторона приняла участие в фестивале юмористического рассказа в городе Каспичан. През април 2015 година украинската страна участвала в фестивала на хумористичен разказ в град Каспичан. В ноябре 2016 года городской голова Сергей Дмитриев принимал участие в торжествах 150-й годовщины открытия первой железнодорожной линии Руси, Каспичан, Варна. През ноември 2016 година кметът Сергей Дмитриев участва в чествуването на 150 годишнината от откриването на първата железопътна линия Руси, Каспичан, Варна. В 2018 году в рамках торжеств, посвященных Дню города, делегация из Болграда познакомилась с замечательным музеем в городе Плиска, двор Кириллицы, посетили фабрику лекарственных трав в селе Каспичан, были впечатлены программой танцевально-хореографического ансамбля «Българи». През 2018 година в рамките на тържествата, посветени на Деня на града, делегацията от Болград се запозна с прекрасния музей в град Плиска, дворът на Кирилицата. Посети завод за лечебни билки в село Каспичан и остана впечатлена от програмата на танцово-хореографски ансамбъл «Българи». В ноябре 2019 года приняли участие в торжественном открытии уникальной коллекции бюстов известных представителей различных народов, чьи творческие литературные работы создавались на языках, объединяющих все славянские народы, на кириллице. С особой гордостью хочется отметить, что эту уникальную коллекцию по инициативе и участию нашей стороны достойно пополнил бюст нашего земляка, талантливого ученого, болгарского лингвиста и литературоведа, академика Болгарской академии наук, первого ректора Софийского университета Александра Теодорова Балан. През ноември 2019 година участвахме в тържественото откриване на уникална колекция от бюстове на известни представители на различни народи, чието творчески литературни произведения са създадени на езици, които обединяват всички славянски народи на кирилица. С особена гордост искаме да отбележим, че тази уникална колекция по инициатива и участие от нашата страна беше достойно попълнена с бюст на нашия сънародник, талантлив учен, български езиковед и литературовед, академик на Българската академия на науките, първи ректор на Софийския университет Александър Теодоров Балан. В августе 2021 года почетными гостями Болграда по случаю 200-летия образования города Болград стала делегация города Каспичан. През август 2021 година почетен гост на Болград по случай 200 годишнината от основанието му стана делегацията от град Каспичан. Отрадное читалище «Пробуда» 1928. По итогам просмотра комедии «Златната мина» труппа театра была отмечена памятной статуэткой и дипломом фестиваля. Приятно е да отбележим, че през октомври 2023 година сред 14 онлайн участници в Международния театрален фестивал Болград Фест 2023 беше и театър Каспичан, Народно читалище Пробудова 1928. По резултатите от прегледа на комедията «Златната мина», трупата на театъра бе удостоена с паметна статуэтка и диплома на фестивала. Несомненно, все эти события стали неоспоримым свидетельством дружбы, сотрудничества между нашими городами-побратимами, между жителями городов Каспичан и Болград.
Мы глубоко убеждены, что община каспичан – это родина талантливых и щедрых, добрых и трудолюбивых людей, которые своим ежедневным трудом создают процветание и стабильное будущее своего края, сохраняя историю и духовную традицию своего народа. Несомненно, всички тези събития станаха безспорно доказателство за приятелство и сътрудничество между побратимените ни градове, между жителите на градовете Каспичан и Болград. Дълбоко сме убедени, че община Каспичан е родина на талантливи и щедри, добри и трудолюбиви хора, които с ежедневния си труд градят просперитет и стабилно бъдеще на родния край, съхранявайки историята и духовните традиции на своя народ. И пусть эти осенние праздничные дни будут наполнены атмосферой радости и позитива. Мы очень надеемся, что общие исторические традиции, прочные узы дружбы, культурная, духовная близость наших народов будут и впредь служить надежной основой для развития многопланового сотрудничества между нашими городами Каспичан и Болград. Нека тези есенни празнични дни бъдат изпълнени с атмосфера на радост и позитивизъм. Надяваме се, че общите исторически традиции, силните връзки на приятелство, културната и духовна близост на нашите народи ще продължат и занапред да служат като надежна основа за развитието на многостранното сътрудничество между нашите градове Каспичан и Болград. Искренне желаем всем жителям общины мира и воплощения всех надежд, каждой семье, в каждом доме счастья, добра, достатка, успехов во всех добрых начинаниях, а нашему братскому болгарскому народу благополучия, процветания и жить в мирной стране и под мирным небом. От сърце желаем на всички жители на общината мир и въплъщение на надеждите, на всяко семейство, във всеки дом, щастие, доброта, благоденствие и успехи във всички добри начинания, а на братския ни български народ просперитет, процъфтяване и да живее в мирна държава под мирно небе. С праздником, дорогие наши болгарские друзья! Болградский городской голова Сергей Дмитриев. Честит праздник, скъпи наши приятели! С огромным удовольствием я передаю этот памятный адрес по случаю юбилея города Каспичан кмету. Господин кмет, поздравляем вас в вашем лице, общину, с праздником. Ну, по сложившейся доброй традиции, коль мы приехали в гости, мы не могли приехать без подарка. Он очень скромный, но поверьте, эти подарки от чистого сердца и от души. Мы желаем, чтобы все года, и этот, и последующие, и у вас, и у нас были урожайными, чтобы дом был полной чашей, чтобы вино – это продукт и болгар в Болгарии, и болгар на нашей бессарабской земле всегда, как говорится, полной чашей. Грона винограда, город Болград. И надеюсь, сейчас только сбор винограда идет. Обязательно наполним это и будем, как говорится, вкушать. Благодаря. Но это еще не все. У нас есть еще такой скромный, очень. Переводить не надо? Переводить не знаю. Переводить не надо? Не надо. Ну, тут това беше те, че българин без вино то не е българин, что только что у нас и там. Это скромный подарок, который сделан своими руками, handmade, знакомое слово. Вечный календарь, который исчисляет месяц, дни недели и число. И никогда мы не забудем, что 19 числа
месяца сентябрь – это день образования, провозглашения города Каспичан. Мы вам дарим этот подарок. Ну и, конечно, с пустыми руками, с пустой бочкой неудобно. Поэтому мы прилагаем, это тоже продукция нашего местного Но производителя. наши предприниматели это правят, много добре правят. Там у нас сыр. Приправы, сыр. Так, Смачно. Поздравляю. Поздравляю. Честит праздник. Само да кажа, че ние сме приготвили скромни подаръчета, но утре нямахме готовност сега за сесия. Благодаря от все сърце. Благодарим на гостите ни от град Болград. Давам ви думата за приветствие, ако някой има желание да направи. Приемам, че няма такива. Поради изчерпване на дневния ред, закривам 13-то тържествено заседание на Общински съвет Каспичан. И още един път, честит празник на всички!